плоскостъпието, или както е известно така сред хората, дюстабан. Нали? Това представлява спадане на надлъжния ходилен свод, също така и отклоняване на петичката и цялото ходило настрани. То е сравнително честа деформация, не мога да кажа заболяване, тъй като доста от децата до определена възраст имат плоскостъпие, без то обаче да дава някаква клинична симптоматика. Първият профилактичен преглед за плоскостъпие е около 4 годишна възраст, тъй като след тази възраст, под влияние на мускулите на ходилото, започва да се оформя надлъжният свод. Тогава поведението в тази възраст е препоръчване на босото ходене, тъй като босото ходене, нали, стимулира рецепторите по плантарната повърхност на ходилото, рецептори за температура, за болка, за допир. Те съответно от своя страна стимулират мускулите. Има 4 мускули, които оформят надлъжния свод на ходилото. И затова след тази възраст, след 4 годишна възраст, препоръчваме босото ходене. И така обикновено до 10-12 годишна възраст, докато вече се оформи окончателно самото ходило. Обикновено заболяването е безсимптомно. Децата нямат някакви съществени оплаквания. Оплакванията са по-скоро от родители, баби, нали, които виждат, че детето стъпва на криво според тях. Рядко има и симптоми. Те най-често включват болка в ходилата, болка в подбедриците, телесна уморяемост на детето. Нелечението на плоскостъпието само по себе си не може да доведе до нещо допълнително, освен че самото плоскостъпие може да стане по-тежко, по-ригидно и вече много по-трудно коригируемо, неоперативно или оперативно. И ако няма ефект от носенето на стелки, тогава вече препоръчваме оперативно лечение, което се изразява в операции, целящи повдигане на надлъжния ходилен свод. Иначе в ранна детска възраст от 4 до 11-12 години не препоръчваме носене на стелки или някакви специални ортопедични обувки, тъй като тези деца са практически здрави, а здраво дете не е необходимо да носи ортопедична обувка.